Как да подновите плана си? Кликвате на линка работно табло. Тук ще видите данните на вашата фирма и можете, когато плана ви изтича, мисля, че 15 дни бяха, ще видите в червено предупреждение, че плана ви скоро ще изтече. Същото се случва, ако документите ви, които имате в системата, наближават лимита на съответния план или пък съответно броя служители. За да подновите плана, кликвате на някои от линковете, които са активни. Избирате плана, който използвате. Тук може да разгледате кой план какво предлага. Ако използвате повече от една фирма, ще получите отстъпка за цената на плана на всяка фирма отделно. Избирате бутона Активирай. Този и този или този и този едни и същи са. Кликвам на Активирай. Можете да изберете плащане чрез банка или плащане онлайн. Ако изберете онлайн, чрез карта, ви се зарежда формата за плащане, където след въвеждане на вашата карта или вашият акаунт ще се активира автоматично и автоматично ще ви бъде издадена фактура. При кликване на банков превод ви се генерира проформа фактура, като тук може да си разпечатате вносна бележка, проформа фактура или платежно нареждане, или ако използвате онлайн банкиране, които повечето вече използвате, можете да копирате данните за по-лесно, за да не ги въвеждате. От тук, ако имате нужда, може да си изтеглите и проформа фактурата за плащането. След като се получи плащането, в рамките може би на час или два, ще бъде активиран профил и ще ви бъде издадена фактура за направеното плащане.